Давай, бягай! Браво! Бягай, не фуга, няма излез тук! Бягай нагоре! Бягай нагоре! Бягай наляво! Бягай надолу! Наляво бягай! О, защо иска да му пристига, не дей ли? Бягай наляво, бе! Ама не на тостата, бе! Бягай от него! Не раждам се! Тука съм! Бой! Здравейте, хора! Здравейте и добре дошли в ново Brawl Stars видео! Кой е долу в левия ъгъл? Кой си ти, бе? Аз съм един космат, човек. Кова е тая? Много си готин, много си красив. Кова е тая тениска, бе? Тери, това не е тениска, това си ти. Това съм аз, да. Най-накрая съм мъж. Космат. Голям. Искам да бъда най-накрая съм. Ще ти подаря една машинка, но хора, преди да видите как ще играем с Хелмбул. Много хора ни вярваха, че играем заедно, между другото. Вижте този шаут-аут, защото е много важен да спечелите много награди. Приятели, преди да продължим с епичното видео на Brawl Stars, искам да ви кажа, че за днеска имаме партньор и това е KFC. Ще има уникални предстоящи стримове, свързани с KFC, където вие ще можете да спечелите невероятни награди. Първо да ви кажа за какво става дума. KFC стават на 30 години в България. По тая причина те правят KFC 30 Gaming Challenge. 30 години в България, 30 Gaming Challenge. Аз, Хевънбул, Акали, ще участваме в един финален стрим, където вие може да спечелите много награди, ще играете срещу нас, а преди това ще има стримове, в които ще има промокод за 30% намаление, ще има скинове на Brawl Stars, ще има пуфове от KFC, ще има също така и други изненади, но очаквайте и бъдете на штрек. Благодаря много KFC, за днес аз съм си взел между другото пикантни крилца от KFC, които са ми любимите крилца и просто много ги харесвам. Също така съм се взел един бургер, който е Зингер. Зингер, пак пикантен, знаете ме, канала ми, обожавам пикантно. Така че, благодаря на KFC, да се впускаме във видеото и стойте на штрек за невероятните неща, които предстоят от KFC и от нас. Хайде да гледаме! И както разбрахте, можете да спечелите мега яките награди. Ще участвате срещу мен, Хевънбул и Акали. Ние ще ги бием, така че те нямат шанс, нали е Хевънбул, нали? Разбира се, да, аз съм един истински Brawl Star. Колко ентусиазиран. Много ентусиазиран, много ми харесва. Добре, какво ще играем сега? Аз искам да играем шоудаун. 4 хи купи, ало! Давайте, хората викат, ти никой не си играл Brawl Stars, такива неща. Аз викам, чакай, бе. Ще го викна да играе начин. Викам, чакай, аз имам 10 епизода на Brawl Stars, ти знаеш кой съм аз. Тука няма шанс. Ху, избери с най-героя, с който си най-добър. Тогава. Ще играем. Самият проблем е, че забравих кой съм най-добър. Еми, вземай някакъв. Е, тая, дето съм я избрал. Я да вие с колко си добре, аз ще избера някой герой с по-малко купи. За да може да ни пуска слаби играчи и да се направим на добри. Разбираш ли? Не, защото просто ако ги бием, когато сме толкова малко купи, ако ги бием, тия деца с много ще е много жалко за тях. Да. Вай, човек, ще играем човек, много си прав, аз не съм бях сетил за това, но има супер много резона, ще играя с този гъс, ще съпортва, аз съм един съпортър. Аре, I'm ready, let's go. Така, а какво е? А какво играем? Играем Showdown, просто, това е като Battle Royale. Аха, ние сме двама, пет отбора. Гай го, той е готов, бе. Той е готов, бе. Сега пускай. Ти да ме вземи кутия му ти. Аз съм ето с балончетата. Тук правиш ли? Тая думка земята и прави Елуи. Да. Давай тук да вземаш кутиите, че... Ние ще ги смажем, човек. Между другото, те не са в ботове, те бяха добри играчи. Да знаеш. Видях ги там, че са голдове, молдове, такива работа. И ботове ли могат да бъдат? Ми да. Ма ние сме достатъчно... Че има ботове, презумата. То в тази игра винаги има ботове, защото няма как. Дай, чупи тука, чупи, аз ще пробвам да чупя на този главата. Така, значи ти ги фащаш, аз ги блъскам земята. Да, ултимата ми е ти дам шилд, който е много крав. То стане видим, да знаеш. Аз ще го пресрещна от друга страна. А, дай. Цък. Бунк? Един браво е. Бунк? Да, така. Този голямото бунк, внимай. Той е големи чек, сега ще го правим. Да, ма ние имаме по 8 power up, тъй, че неговият приятел умрял. Приятеля му е тука, пускам ти шилд, влизай. Добре. Има шут. Направи ми карт, оп. Не, смазах ми го. Аз не знам моето какво прави, ма го ползвах моето. Да знаеш, е те духчета на земята, дето се появяват, може да ги обираш понякога. А, така. Аз ти кажа, охой! Добре, скри се, са хилним. Това, си го спредваме един на друг, докато не изчезне. Но съби то, бе, къв е то, бе? Това се обагля, сега ще го прибим, бе. Наполовина ултимейт съм трябва да ги... Чакай сега тези два отбора. Давай, влизаме ми, аз имам ултимат, давай.
Чакай, че тук го видя. Давай, давай, само този дясно остана. Пускам чешчето, влизай му. А, е старахта! Това има един, бе. Ми само той, бе. Ей го, бе. Дръж го, бе. Браво, аз ги избег, аз ги избег, бе. Я, какво... 12 хили сърца. Какво значи това, че е много... Най-много си хилвал. Най-много си хилвал. Как хилвал? Аз бия земята, с какво хилвал? Ами аз... А, да, шот... е, точно. Точно така трябва. Защото ми вземаш духчето на земята. Дай, плейген, дай. Пак с Тутгъра ще играеш. Много ясно. Харесва ми как Хевана е като мене, като се завърнах след 2 години и половина, бях същия като тебе, не знам какво се случва, човек. Да бе, как аз, така го измислих, той стане. Хилвам. Много е добре. Не хилвам, ама хилвам. Ма, тока... Не, виж, моят герой е сапорт. Ултимата му, така не, супера му, че много се тригърват. Супера му ти дава щит, а като ми се зареди едно нещо и атакувам няколко пъти, един едно шилче на земята пада и като го вземеш се хилваш. Чакай, че ме опукаха ме направо. Да, бягай, бягай, че аз съм на песен живот, не дей им влиза. Бягам, бягам. Бягай да се хилна. А, тия балончета ли? Да, да, видя ли къде? Духче, духче. Пускам ти щит, влизай. Не ти пуснах щит, не им влизай, не им влизай. Бягаме. Бягаме, бягаме. Чакай да си взема балончетата, чакай малко. Чакай, чакай, чакай. Не, не, не тия балончета. Тия са хакове. Бягай, бягай, бе. Бягай, бе. Бягай, ще да убия, бе. Как така, бе? И так направи нещо. Уй, имам. Ми нищо не мога да правя. Вънредно... Няма. Мога да бягам само, сега ще се родиш. Да, но са двама. Сега ще се родиш, не се притесняй. Имах свърх блъскане, блъснаха, ама нищо не стана. Ох. Иска да ма правят от всякъде джумбиш. Не! 3, 2, 1, дръж, дръж, една секунда. Виж, виж сега това духче до мене. То си има 11 пауър ръпа, бе, човек. Той ще насмач. Бой, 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 ще го убим. Има тука, бе, 11 пауър ръпа. Може път, промни го. Браво. Уби го. Умряхме. Умрях. Мъжка. Еми, то си имаше 11 пауър ръпа, човек. 11 пауър ръпа. Да, с хаки, то беше с хаки. Добре, дай играем с други герои. Следващи. У, имаме звезди. Това са падна от звездата, на мен е 50 злато. Notifications not allowed, така. Добре. Дай ми икона. Икона ли? Браво, да се носиш със здраве. Това е тъп. 200 пари ми даде. Ще играя с този дебеля. Какво да играя? Аз имам някакъв, кой имам? Е, той е с пушката, май. Той е с пушката ли? А, той е пестен... Не, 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 не играеш с него. Той е пестен... Купи имаш с него, с други игре. Що бе, какво? Той е много купи има, с други игре. Добре, тогава се тоя, то не знам какво прави. Той е фърля динамити, той метъж динамити през стени и раоти, Dynamax казва. Ултимата му е голям динамит, прави мега много демич и чупи стени. Това е. Мащам динамити. Да. Пробай да виж, той са, има различни, той е герой, тематиката му е тролър, защото фърля раоти. Пробай да виж. Прой да го така да го селекнеш да видиш кръгчето как ги таковаш. Да бе, да бе, да. И мяташ над стени. Понял. Те са ботове, човек. Айде. Не, не са ботови, те са професионални играчи. Поправи той, то се обърка. Бум! Аз се изри... Фу стана, бе? То се е корав. То се е корав, аз ще изчакам сега, няма проблем. Тос дойде та на шамари, той е меле танк са води. Аз мисля, че се самозривих леко. Май, не, не, не можеш да се самозривиш. Не можеш да си направи сам демидж на себе си. А, добър начин. Аре, чупим. Виж как изчаках да можеш да се апгрейдаш, а? Те се изпоизбиха. Бе, мой горе, правим много демидж, защото те... Ще взема тези двата. Викай ги с някой, че аз ще им пърдим динамити отгоре. Да, аре, пърдим динамити. Давай. Гледай колко много живот му направи, браво. Чай, че... Ще умъртвят? Умрях от злоба, умрях. Къде тръгнах? Да. Умъртвитата смани. Много здрав бе, имат 9 тако. Беше здрав. Беше здрав. Не мисля, че има шанс тея вече. Аз съм с 15 power up-а. Ела бе, мишко дръп. Де ще ходиш, бе? Ти се роди. Ето, с поглед се раждам така. Гледай, сега ще гръмни. Не гръмна. Убей го. А, другия се ражда! Другия се ражда! Има щит! Браво, бе! Ме се сипа, аз нищо не направих. А, т.е. аз бях там морално подкрит. Тея като, значи някога се роди, когато е умрял, има щит за една 2 секунди. Не можеш директно да го биеш. Ага. Пиши ми, хеп фън въпросителна. Да. Той герой си добър, така че давай газ пак. Ще ги смажем. Добър ли съм? Е, сега ще играем друг мод след тая. Много си добър, аз те виждам. Сега ще сменим мода след тази игра. Ще имаме някакъв рандом от нашия отбор обаче. Така, почваме от дясно, не ми харесва това. Как да е, чука наред, бе.
Ще ги смажеме, гледайки с мишници, че. Ти си Heaven Bull, аз съм Дидо, да няма шанс, е. Така, не, знаете, каза, да. Ние сме най-големите геймъри в България, е. Така, като го каза, съгласих, да. Еми, е това. Значи, кой е? Абе, едно нещо, двамата ли го вземе или който го вземе? Да, бе, като го вземе, виж сега, ще станем двамата на 4, двамата на 5. Те, че кой го взема, няма значение. Аз за той чаках при малко. Ще беше на 10, аз на 2. Щото ти умря и загуби твоите за това. Възможно. Като умреш, си губиш нещата. Сега сме много корави, по 9 скил такива сме. Просто няма шанс, момчета, от тук нататък. Да, ай, взема, е толкова го чето, давай. Ай, кой думка той е, бе? Я, бе. Я ги накажи, бе. А, ти виж, не. При тебе не е идеята да им влизаш, но идеята е да им фърнеш отдалече работа. Да, ама то от злоба е просто искам да бъде. От злоба, добре. Разбрах. То с къде бе аз съм нагоре? Е, така му казвам отгоре, айде гъде. Бъй, как го убив, бас? Да. Така, тук като кажеш ултимейт, много тригърваш публиката, което е много добре да знаеш. Що ще ти пишат, не съм казвал ултимейт, казва са супер! Така че наричай го ултимейт, даже ултимат, ако го наричаш, още по-добре, дига ти енгейджмента, разбираш? Да, разбирам. Тоест, ние преди му викахме ултимат, за мен е ултимат. Същото! Виж го този долу. Аре, твое. Къде е, бе? Фърли му два динамита, твое. Голямата. Давай, фърли му голямата. Ама ти не дей тапва, ми просто ги фърляй. Ти решавай къде ги фърляш. Абе, решиха, ама не хвърлих достатъчно далеч. Ето, още един път ти ги убиваш. Браво, бе, момче. Това бяха ли ботове, бе? Тоест, ти бях много слаби. Еми, не, бе, бяха, аз ги видях, бяха такива национални шампиони от Литва. Да, просто нямаха шанс, момчета. Опа, още една бомба има. А, така. Кой направи, човек? Ти направо ги направи да си ляга, бе. Брай, ще играем друг мод. Стига с този мод. Този мод сме много добри на него. Това е добре, нали? Да, ще играем на... Ей, нямаме го един от любимите модове. Много тъжно. 3-4 хиляденче, много добре. Футболист ли си? Айде замисли Джаки пак, че тя е футболистка. Коя ще е играем футбол. Аз ще играя с Корделяс. Джеси, бе? Каква Джаки? Тая ли, бе? Не, бе. Не, тук трябва вкарваме голове и да си с дебели танкове, човек. Она с дед дункаше земята, беше добра. Да, ма не знам коя е. Една с тако с деца върти. Ми който си избереш, бе? Сто ще играй, сета. Е, да. Ето. Ето е джакет. Аре. Реди съм. Аре. Мачи, дори танкове, ама те са много... Сега, не знам дали се е виждал тая игра, но има една кръгла топка и две врати. И нашата цел е да вкараме топката във вратата. Разбираш? Не знам дали се е чула тая игра. Познато ми звучи, да. Теле, добре. Така. Маш. Някой мащата динамит. Да, дай на майка, де ти игра с него. Марко, не го маща. Подавам ти! Отивай нагоре, вкарвай, отивай нагоре, вкарвай! А, не на мене подаже! Убиха ма! Не трябваше ми подаже, трябваше просто да вкараш гол. Дори не знам как ти подадох, как подавам? Еми, като стрелниш, подаваш, когато топката е в тебе. Така, значи... Бягай нагоре, не надолу, е! Аз ще ги разцепя, давай. Взимай. Бягай просто, бягай. Лез! Не, Меси ми, Леси! Тук, маля на колко остана! Нашия, дали ще вкара гол? Какво прави нашия, бе? Що не се би, бе? Това е Rocket League, но Brawl Stars. Точно така. Е, сега ще ги... Е, така. Самичък си. Браво, бе! Вой, тримата ги убива, човек! Ти как ги уби... ги убива, бе? Ти ги убива и тримата. Ма нашия водка нещо не играе, лагва му май. Деш, нищо не прави. А, верно, водка се казва. Водка. Не можа да вкара. Да, от тук ще минем. Майко! То сме разцепи. Чай, че съм много зле аз. Ние сме 3 в 2 между другото. Дръж. Не мога. Вардя. Върди, караха не. Няма, ние сме 2-2 на 3, то не е честно. Имаме изгонен човек, червен картон съм му даля. Добре, а как примерно да ги ритам капачките или нещо такова? Ами, се ставаш до тях и натискаш демиджа там и те умират. Давай топката, къде е? Всички долу. Водката. Хайде водка. Хайде водка. Хайде водка. Браво, е! Водка вкара! То са... Нашия даже вкара, бе. Ба те направиха смяна, ти не видя, изкараха го, той вкара гол. Давай водка. Ум, шипса. Къртиха го, водка. Ела, ела. Ултимата ми е готов. Браве! Давай. Така, сега точно го фана в умо ултимат, ти вкарай гол.
Той изчезна, нали? Ей! Къде е топката? Ей! Ей! Дай, дай, дай! Не знам. Леко съм. 19 секунди. Продължение ще има сега. Ще се срути всичко. Доспи да има, доспи. Е, като Аржентина, Франция загубиха. Уау! Кара ли бе? Да! Невероятен гол вкарах, човек. Глей, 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 репрея, глей, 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 какъв гол. А, то няма да е тук, да, то няма да е. Но я гол направих. Те, аре още един матч. На матча си по-добър, между другото. Водка, дали ще е пак нашия играч? Не. Няма да те лъжа. Аз също не съм добър. Ама, кога да направиш? Виж сега, имаш около известно време да потренираш, защото сме в един отбор и трябва много да ги бием вилъри, защото те са мислят за много добри, да разреш. Те знаят ли ние кои сме? Те знаят ли ние кои сме? Ние сме от терата Ultimat. Така му ли се казва отбора? Отбор, да, Ultimat. Така ще окръстим, да ги яд. Какво правиш там? Сам ли се подаваш, бе? Не знам къде съм. А, майко на 20, на 200 живота там. Жертвах се за отбора, давай. Той вие май се жертвахте. Всички умряхме, брат. Няма да лъжа. Един долу. Ето с Мелоди е много неприятна. Няма проблем, аз тук Варда. Варда! Защит! Ела бе, пенгвили си ми, не си после. Защитата е много сериозна, но не е достатъчно. Еми, топката е в центъра на полето. Точно иска да не... Ти си само нашата защита! Бой, какъв добър Ultimat направи, браво, е? Да. Препада е, Мелоди ли си после? А, имам още един, как така, бе? Ултиматнах и ми се заради втори ултимат. Щото ги удари много и той ти зарежда ултимата като... Значи смек в много... Ело! Да. Ги убиеш, нашия може да вкара гол. Е, скукото е много жив! То се много, то свърля капани, човек. Капани фоля, може да се представиш. Това му атаката. И за малко да заредят трети ултимат. А, нещо стана, пък да ми се! Давай ти си! Добре. Остана, бе! Да, да. Бъгна се тук всичко. Е, ти не са броени, са броени. Ти са много дебели, бе. Ние що не сме толкова дебели? Е, ти си дебел герой по принцип, бе. 108 хиляди живот, тебе. Побих Мелодито. Ще убей другия. Майко. Не, не вкарвай. Е, няма как да ги избея всичките, брат. Добре, няма броени. Стия толкова на матч, стия. Не, не, едно на... Как бе? Как бе, имаме три точки, бе. Една победа, една загуба. Давай назад, реши. Ще оставим за следващото видео финала. То беше друг отбор, това не може. Ние сме в една ранглиста там и в момента сме на номер едно. Те бяха слаби. Тей! Сега! Какво ще играем? Ще играем хайст. Хайста целта е да чупим... Аз сега мога да играеш с най Джесто, дето при малко си да играеш с нея. Целта е да чупим тяхната база. Това е целта. Имат един съндък, трябва да го счупим. Аз с кой да играя? Дето е като в Overwatch он я трола. Един сейф. Чай да бе с кой да играя аз. Аз ще играя... Не знам... С кой да играя, бе? Много... Няма да играя Ханк. Не, не, няма да играя с Ханк. Не, не. Ханк е гъба. Не. Аз ще играя с Манди. Аре. Ще играем с Манди. Много ми хареса отзаде Мона Лизата ти. Мерси. Това са твоите ръки, нали? Да, бе. Виж се, нашия сейф, те имат техен сейф, трябва да го счупим. Като пазим нашия. Направо ми счупиха главата, не знам. И на мен ми счупиха главата, той герой току-що се усетих, че не е добър за този моб. Трябваше да взема и той герой, дето е Тос. Мре. Виж като Тос как фърля оттам, е! Какво се разфърля, е? А, то фърлип, да. Да, тук отекаха. Абе, вбиват ме от всякъде, аз не знам какво се случва, бе. И аз не знам. Какъв както сме изкъртва, бе, твоята си. И аз не знам какво става, брат. Умирам от някакъв кактус. Еми... Тука, човек, играта е сериозна, а те хората казват, та играе за деца. Ама докато не са пробват да играят, и не им струшат гоети, човек. Аааа. Добре сме, взели сме им 7% на тяхния сейф, няма проблем. Добре, това не е честно, тия са някакви много луди. Такива са. О, да. Да. Пак умрях. Обучва ли, какво си ти, бе? Те насмазват, човек. Ай, ай, ай. Направо на разцепът. Аре, бе, Мело, то от матрицата нищо не е парай наше.
Не, той се мъчи, той мъчи се там, ама. А ти къде си, ти постоянно си умря? Не, бе, фаля му е, трепе ги, бе. Ама е този Елко прави, брат, бах ти тракториста. Кача се на трактора и гледай го, видя ли го? Е, тук му слагам бомбаре, бе. Не, той трябва да го сложиш на тяхния сейф горе по принцип, ама. Ама нашия трябва да го пазим, че игле, 16-ки. Не, ми само ние сме тука. Аз ще сай... Да, гледай какво ста. О, тук, бе. Ух! Аз съм мъртвец, че... Бе, е. Не, той мод не е за нас. Тук сме много добри за тях и те нямат шанс, тъй че. Дим са, даваме сега. Гледай колко досадно фърля отзади само, бе. Супер досадният тип е този човек. Его кактуса, шимания кактус, умри, бе! Не, бе, това е жаба, бе. Той не е кактуса, той е жаба. Жаба е. Гарантирам ти, че е жаба. Ме биха, на. Виж го, че е жаба. Тъпа жаба. Друго ще играем. Някаква жаба тук, що ме унижи. Да. Сега искаш да покажа кактуса, сега ще покажа кактуса, чай. Гледай, разплака ми се геройчето, бах ти гадното. Еми така е. Така е сега, който се е слаб не е добър. Я ще плача и сега се ревна, ще е ревна кръг. Добре, с кой ще играе? С кой ти искаш играе, бе? Аз ще сменя мапа. Ще играем, на какво не сме играли? Не сме играли джем граб. Тук целта е да съберем 10 джема. Играй с кой решиш. С кой те е фън, с кой те е кеф. О, Пени! Ти си Пени мастера, брат. Ай, ко става пак, бе? Моето име свети като дагата, защото съм на спектрума. Защото е юни, нали знаеш там, показвах. Не. Просто съм специален. Его жабаря от нашия отбор в момента, аз там викам. Той е французин. Тук какво беше, събираме тия глупости на тимата, да. Като се събере от тимата, го служи е тук за тройната бригада. Да може да ги дункаш отдалеч. Чай, че те ме дункат отново далеч. Умирам. А това е нашия. Бой по този, приби го е. Не мом. Къде да го сложа? Добре, ще го сложа. Е, тук където имаме тройна бригада, такова тройна стена, която не може да се щупи, там го сложа. Сега ще го сложа аз на тебе. Ай. Така, аре бе, не мога да се сложим. Умрях. Лошо. Е, ти отдалеч може да го фърлиш. Чай, че умрях много лошо. Трябва да ги убим. Тук сме невидими в нашото такова. Е, тук го слагам. А, там не беше добра идея. То слети, бе, брат! Какъв е то? Точно лети, сега ще кацне, Дръж го. Абе, оня, дето ги пи диамантите, го няма, дай да го бием. Ме, ние трябва да им даваме друг диамант да вземат. Трябва ние да вземем диаманти и това е. Или отим този да го убим. Той няма да дойде, нали? А, ето го. Къде е вляло. Е, тук ще го изсъсвам. Сега се вразва отимат. Бягай. А, се радва. Да, то падат, планети падат, астероиди, какво става? Всичко пада, човек. Няма, имахме шанс, ама те ме убиха мене много тъпо. Тъй, че той имам вината. То слети ли ти? Няма, те са егахти. Те цял живот са играли, човек. Само тази игра играят. Няма друга игра за тях. Е, 12 години ще ни направиха една пихтия, ей. Аре, още една последна трябва да я спечелим. Чуй ли? Давай. Чай, добавих някакъв футбора без искам. Карай, давай газ, ще играем с него. Някакъв футбора не. Да я хитвам, бе. Да, end screen, давай play. Някакъв мистер Викс, идея снявам кафе, той е маняк. Аре, бе, брак. Сега ще му се стъжни, той не знае, че влиза с нас, че да губи купи. Няма, ще губим, бе. Как ще губим, няма, бе. Ние сега сме 1-0, демек сега реванш. Да, това е финалната игра, знаеш, дай всичко от себе си, приятел. Приятел, Heaven Bull. Calm down, everyone. То се е много развит пак, Poco de Loco. Те ще напърснат се, ти казвам, само като виждам как се движат. Майко. Само като гледам как се движат, знам, че нямам много шанс. Дръж го това, бе! Нашия е хилва, да знаеш. Ай! То си хилър нашия. Още малко ще ма за отмат. Нашия, ако оцелееш, е добре. Оп, един е долу. Аз умрях много тъжно. Направо ме изпаряват, аз не мога да забравя какво става. Еми, правят демидж. Няма да лъжа, демидж дилъри са си. Аз съм много мекичък, тия са много мощни. Е, тук ще го изпарят, така гледай сега какво става. Аз убих земя. Опа, един долу. Изгледим си в това. Отивай го земи и се върни при нас. Върни се надолу при нас. Един долу в нашата къща.
Бягай, бягай просто, бягай, не де умирайте. Бягай, бягай, бе. Защо, бе? Ма не знаех, че умрях. Да, всички умряхме. Това взема реши някъде да бягам и те ме притиснаха, ма. Нямаме шанс, брат. Ей, пак са. Е, кога събраха тия 10? Еми, аз имах 4, ти имаше 3, наши имаше 2 и ти ги 10. А, не, тая не събори, дай още една. Още една ли? Хубаво, добре. Ма на друг мод викам аз, а. Или на този мод скаш да играем. Дай да му не първо, да ги бихме там повече. А, 2-2, добре, аре, хубаво. Една 2-2 финал ще направим. Там 10 ботове, това, но те са най-добрите. Не, не, те са най-добрите, не са с ботове. Те са такива. Чай да кикна тоя, кик. И ще играем сега до Showdown. Аре, харесвай си герой, финална, истинска игра. Аз ще съпортвам с гъс отново, защото съм един гъс. Така че ще ги перем отдалеч. Така ска героя ме. Добре, сега, ще взема. Ти танк ли си или какво си? Аз съм сапорт. Стрелям отдалеч. Добре, аз ще бил отблизко все това. А, така. И ще дам. Ако виждаш духчета на земята, не балоните, има ни духчета, те те хилват. А като имам ултимати светя, мога ти пусна щит. Финална игра трябва да се докажем като най-добрите на тая. А, от тези са реални играчи, да знаеш. Виж ги, имат иконки. Какво искаш да кажеш? Нищо, нищо. Те всички са реални. Давай. Така, намери сега такова. Не търся, трябва да ни апгрейди в началото. Ето къде има един. Двайма. О, още двайма от заре. Да убий го, той отиди за двата, аз ще я в този долу. Така, е, то с тази цигулка, където идва. Давай, давай. Цигулка ли? Просто ти земя, аз го падах да не мога да е. Добре. Бе, баш бая се държи помпа, ама няма значение. Китариста е нов герой. Но тук е... Майко, унищожихме. Еми да. А, бе, самичък това не е сериозно, бе? Бе, на двама влезе самичък, как ще не се... Ей, аз умрях да... Това не събори. Тъс не се е случило. Тъс не се е случило. Дай плейген направо, плейген, плейген, плейген. Тук ще кътнеш, да. Да, ще кътна. Нали знаеш колко обичам да кътвам? Дай плейген. А как? Е, пластика. Виж са, в тая игра работи следния начин. И в повечето таки игри. Като си сам срещу двама, повечето пъти умираш. Да, разбрах го това, но... Мислех, че съм достатъчно яка. Уу, те са много добри, брат. Тука нямаме шанс. Помината ги познах, двамата са световни шампиони на Brawl Stars от 2022 година. Добре, че ние сме от 2021. Да. Старата школа. Давай, влиза. Не, бягай, бягай, бягай. Убий ги, да убий ги, бягай, да убий ги, бягай, да убий ги, бягай. Аааа! Браво! Бягай, не фуга, няма излез тук! Бягай нагоре, бягай нагоре! Бягай нагоре! Бягай нагоре! Бягай наляво! Бягай надолу! Наляво бягай! Бяга наляво е! Ама не, от тоста долу е! Бяга от него! Не раждам се! И тука съм! Тука съм! Бой, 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 бой! Бой, прибивай ми го! Прибивай ми го! Има шут! Браво е! Кой бе? Старата школа, какво ти каза? Хало, 2021 изключително шампиони на народа. Така, намери ги. Потели си! Имаш 9 пауър. Не, се притесних. Нормално. Дома, добре! Да, трябва да ги убим тея. Един по един, да влизаме. Един долу. Добре, само един остава някъде са крив някой храст. Ай, го е! 11 пауъра па имам! Уи! Какво ти кажа? Ти скери играта, брат! Аз пенсионирам от тази игра. Скери играта, толкова. Ти не пенсионираш? Това е го сложиш там в началото да се хайпнат хората, че ще гледат нещо смислено. Добре. Добре. Аре, това беше Heaven Bull. Може да го намерите в Kick, стримва, в YouTube, прави епизоди, насякъде, нали бе? Да, така е, да, така е. Да, и да тренирате, защото ще играете скоро срещу нас и нямате шанс. Насякъде е той на гъба. Ай, чао, до следващия път.